Поздравявам господин Влахов с избирането му. Той изразява позицията на цялата парламентарна група на Обединени патриоти. Това заяви в кулоарите на Народното събрание заместник-председателят на парламента Явор Нотев. Знаете, че партия Атака подкрепи кандидатурата на господин Влахов за избирането му за конституционен съдия. Позицията конституционен съдия е изключително отговорна и в същото време тя предоставя широк хоризонт от възможности на всеки, който заема тази позиция. Това е един своеобразен сенат, който стои над решенията на българския парламент, колкото и неочаквано да звучи това, че върховният орган на власт има своя коректив и своя ревизиращ орган. Истината обаче е точно тази, когато се образува конституционно дело, за да бъдат проверени актовете на парламента, именно конституционните съдии са тези, които трябва мъдро, спокойно, разсъдливо и освен това професионално от гледна точка на правото да дадат оценка за актовете на парламента. В този смисъл избора на господин Влахов за конституционен съдия е един добър избор. Всъщност представянето му вече беше направено в пленарна зала. Аз мога да допълня това, което имам като лични впечатления, непосредствени впечатления от неговата работа като съдия от кариерата, като съдия, който е бил пред погледа и на колегите си, и на страните по делата, които той е разглеждал, и като административен ръководител на един от най-тежките, да не кажа най-тежкия съд в страната, именно Софийския районен съд. И да обобща, че на всички тези позиции, във всичките си решения, той е будил само уважение и респект в хората, които са имали поглед върху неговата работа. Поздравявам господин Влахов с неговия избор и мисля, че това изразява позицията на цялата парламентарна група. Ние имахме възможност да се срещнем с него, имахме сега възможност да гласуваме за неговата кандидатура и очакваме с една надежда тези възложени от нас очаквания да бъдат напълно реализирани в бъдещия мандат. Намираме, че това, за което той е изпратен на високата позиция в Конституционния съд, дава възможност да разгърне своя потенциал и да покаже, че в България има закон, има върховенство на закона, нещо, което е изключително важно винаги, но особено в настоящия момент.